Здравейте! Вие сте на Фън Парк Борспорт. Аз съм Георги Баташки и искам да ви представя нашия парк. Magic moments when two hearts are kept. Magic moments, memories we've been sharing. I'll never forget the moment we kissed the night of the hayride, the way that we hugged to try to keep warm while taking the sleigh ride. Magic moments, memories we've been sharing. Magic moments when two hearts are caring. Time can't erase the memory of these magic moments filled with love. Колячо, кажи нещо за парк. Страшен е, брат, супер як. По-добър от Bear Mountain. Много добре, брат. Направо. Идам тук и се спускаме така на нашата.